Шеф, кафето. Това всъщност кое подред ти е? След 28 спря да ги бре. Шефе, аз приключих и тръгвам. Приятен уикенд. И аз сега приключвам. Приятен уикенд. Шефе, ти не беше ли един месец болничен? Бях от болницата. Донеси ми на кафе. Шефке, време е за повишението. Така ли стана? Честито, повишен си! 500 лева отгоре. Супер! Шефке, извинявай, че трябва да помоля, но родимите се дете. Много сериозно. Да. И ще ми трябва малко отпуск. Разбира се. Няма проблем. 2 години ги имаш. 2 години. Платени. Благодаря. Благодаря много. Катя, аз всъщност много искам да си намеря богат мъж. Така ли? Знаеш ли какво? Вземи моя. Има пари, има кола, чисти, готви, децата взима от детска, от училище, от всякъде, където ги запишеш. Много да се обичате. Билборда за утре. Зелено и червено. Добре, ще е готов. Добре, останалото е твоя работа. Tomorrow. Какво мислиш? Защо си използвал зелено и червено? Извинявай, аз ще го оправя. Трябва, имаш срок до 5 часа. Почвам веднага. Значи тази идея според мен много ще ти хареса. Следващия от бек мисля да го позиционираме на плажната ивица. Плажната ивица. Но там никакви клиенти няма да събере на лута си. Tomorrow. Колеги, нова идея имам за новият обект на плажната ивица. Ще привлечем изключително много клиенти. Голям профит, идеално. Страхотна идея, шефе. Залагаме се. И отивам там и пред хотела Пуйки. За много години, колеги. За много години. Страхотна новина да ви кажа. Заплатите за септември вече се преведат. Супер! На здраве. Да. Аз се съсопче. Шефе, с колегите събрахме 4,20 да си купиш обяд. Да, ще имаме нужда от предварително плащане. Някой да ми каже колко ни е бюджета за този проект? Да. Секунда. $11,47. Някой има ли допълнително? Аз ще погледна секунда. Съжалявам. 50 стики. Добре, 11,97. Мисля, че това ни е най-големи проект до сега. Ще се справим. Поискам намаление. Да, и също така, ако може да измислим някакво намаление, се пак работим заедно от цели 2 седмици. Шефе, трябва да ни работните графици за следващата седмица. Ще ви ги дам, сега ще ги направя. Добре ли си?
Лиде, ходи вземи подарък на жена ми, както избереш. Уволни Гери и кажи на Сем да подпише ония договор с PaySafe, понеже той добре не прави подписа. Добре, окей. Окей. Шефе, нещо много съм се изхванала. Да те разтрия? Да, може. Много са неудобни тия столове тук. Някой ден ще ги сменим. Теодоре, Да, шефе? камерата пак се развали. Коя? Тази в женската тура. Окей. Сега ще оправя. Така, пристигнаха новите униформи, полички. Както виждате са късички, лесно обаче се слагат и са цветовете на фирмата. Супер. И тъмън ще спестим от плати, за да изравним бюджета. Диди, това ще си прекрасно. Да, много ще подчертава очите. Така че отутре и тримата ви искам в тях. Благодаря ви. Честито, момчето. Банята ли да измия прахосмокачка или да пусна, никога не е доволна тая жена. 5 minutes later. Тъжни животни, защото и животните трябва да пазим. Децата ли, животните ли, килима ли? 15 minutes later. С извинение, ти какво правиш? Аз съм на работа, не съм ми оставил. 2 hours later. Не може, просто не може да пусне една прахосмокачка и като се прибера, защо съм седял толкова докъсно на работа? Ти го правиш? Тия доклади не бяха ли за вторник? Мълчи, малко по-сериозно, моля те. И никога не ме оставя на мир. Никога. У нас в офиса не могат за 2 минути да седна да си свърша работата. Сине, като свършиш домашното, погледни счетоводната книга. Да, годишния отчет. Да, точно. Здрасти, Мите. Здрасти. Нали си говорихме за повишение Да. преди 2 години? Да, помня. Извинявай. Значи, обмислил съм го. Просто първо трябва да мине жена ми, сестра и брати, дъщеря... Чакай малко, аз съм ти трети братовчет. Ще трябва да почакаш малко. Извинявай, семейна традиция. 1100 лева е заплатата, като 700 от тях се превеждат под формата на ваучери. С тези ваучери обаче може да се пазарува само при нас. Вие сте зоомагазин, нали? Да. Купончето? Да. Ето. За 2 лъжички захар. Благодаря. Не пълни. Да. Ако може да ги... Колеги, моля за внимание. Да, благодаря. Относно тимбилдинга, осигурила съм транспорта там. Всичко е уредено. Хващате 9-4 на последната спирка. Там хващате маршрутката. Само моля ви, оглеждайте се по пътя да не се качи контрола, нали все пак. За маршрутката 2,40 се струва. Намалили сме тарифата, така че всичко е наред специално за вас. Благодаря.